ти не можеш да си представиш какво мога да правя аз за теб. И друг, който толкова да те обича, няма да намериш, безсмислено е да търсиш. Сега обаче докажи го, да разкриеш чувствата си. Какво изпитваш ти към мене? Какво означавам аз за тебе? Дали чувстваме едно и също? Не ме гледай, тъй студена. Какво изпитваш ти към мене? Какво означавам аз за тебе? Дали чувстваме едно и също? Не ме гледай, тъй студена. Посветих ти част от живота, всеки ден и час и минута. Чувствам се, че съм способен аз на всичко. Чувствам, че наистина те обичам. Сега обаче докажи го, да разкриеш чувствата си. Какво изпитваш ти към мене? Какво означавам аз за тебе? Дали чувствам едно и също? Не ме гледай, тъй студена. Какво изпитваш ти към мене? Какво означавам аз за тебе? Дали чувствам едно и също? Не ме гледай, тъй студена. Какво изпитваш ти към мене? Какво